Здравей! Радвам се, че избра да прекараме заедно следващите минути. Днес, в деня, в който записвам това видео, реших да бъда в унисон с природата. Навън е облачно, вали от няколко дни, а на мен ми се иска само да съм си у дома с чаша кафе и да се заровя сред любимите си карти. Така че няма по-подходящо време да разгледаме заедно една от най-новите колоди на пазара. Става въпрос за зимното таро от поредицата Сезоните на вещицата, чиято официална премиера е на 14 октомври. Колодата може да се намери предпремиерно и в България. Зимното таро от Сезоните на вещицата е първата издадена от общо 4 сезонни колоди таро, на които предстои да се насладим в бъдеще. Автор на колодата е Лориан Андерсън, а е илюстрирана от Яна Лукович. Издателството е Рокпул. Това, което четем на задната корица: открийте зимната мъдрост на Юл, Имболк и сезона за почивка и размисъл в първата колода от новата серия Таро. Най-продаваните оракули, Сезоните на вещицата, продължават своята одисея, представяйки красива, чисто нова серия Таро, включваща 4 сезона. Започваме нашето приключение с зимното таро, където познати елементи от изпитаната система Райдър-Уейт-Смит са преосмислени в една емоционална история с празнични девици, снежни създания, мразовити отвари, чаши и магически инструменти. 78-те карти разкриват зимни теми за почивка, размисъл и, разбира се, за празници. Колодата пристига в стабилна картонена кутия, заедно с пълно ръководство, цветно. Всичко е изпипано до най-малкия детайл. От сателената панделка, с която книгата и картите се вадят изключително лесно, до зимния пейзаж на дъното на кутията. В представянето на тестето авторката разказва кое я е подтикнало да направи сезонни колоди таро и пътя, който е изминала, за да можем сега да държим в ръцете си тази зимна приказка. Основният въпрос, който я е водил, е как архетипите от таро се разкриват през зимния сезон. И също тя е искала да създаде колода таро, чието илюстрации да си партнират по най-добрия възможен начин с оракулите от поредицата Сезоните на вещицата. В случая за зимното таро авторката препоръчва оракулите Юл или нашата Коледа и Имболк, което е нашият Трифонов ден и Сретение. В ръководството ще намерите интересни предложения, например как да си пречистим тестето и как да се свържем с него. Има също интересна подредба "Опознай колодата". Колодата има някои особености. Старшите аркани, както и боите, са именувани зимни. Зимния глупак, магът е зимната вещица. Боите са, например, зимни жезли, зимни чаши. Пажът тук се нарича посветен. Рицарят е чирак. Кралицата е занаятчия, а кралят е майстор на боята. В ръководството всяка от картите е описана с нещо като кратка приказка, след което следва значението на картата, погледнато през призмата на зимния сезон. Докато ви показвам картите, ще споделя някои неща от ръководството за тях, които са ми направили по-голямо впечатление. Самите карти са много красиви. Рисунките са в стила на поредицата Сезоните на вещицата. Размера им е една идея по-широк от стандартните карти на Лос Карабео. Започваме естествено с зимния глупак.
Този архетип е представен като девойка, за която останалите смятат, че тя е странна и изгубена в фантазиите си и странят от нея само защото е различна и не я разбират. Това е толкова често срещано в наши дни, че съм сигурна, че много хора ще се препознаят в нея. Същото важи и за приятелчето и нарисувано на картата. Това е една малка лисица, която често се приема от хората за хитра и манипулативна, само защото е умна и адаптивна. И благодарна на девойката за това, че вижда истинската й душа, лисицата в замяна ще й се отблагодари, спасявайки я от всяка появила се опасност. Тук зимната вещица черпи сили от Луната. Тя е свързана с космоса и енергията му изпълва духа й. В същото време е заземена, превръщайки се в проводник за това желанията й да се проявят в материалния свят. Тя е в разгара на сътворението, дори и да ни изглежда, че не прави нищо. Жрицата е една от най-интересните ми карти в тази колода. На картата са изобразени 3 жрици, които олицетворяват нашите ум, тяло и дух. Лявата жрица е облечена в тъмна роба и олицетворява нашата сенчеста страна. Дясно стоящата жрица е облечена в бяло. Тя представлява светлата ни страна. А стоящата в средата жрица балансира двете дуалности и държи свитъка със свещеното познание, което ни се разкрива само когато обединим силите и на двете си лица. Зимната императрица е представена като Каалиях. Това е богинята на зимата, бурите и разрушаващата сила на природата. Но тя има и съзидателна сила. Създава планини и долини, удря зимната земя, унищожавайки всичко, осмелило се да расте, за да принуди земята да запази силата си и да може да оцелее и разцъфти отново през пролетта. В тези скалисти хълмове зимният император пази яростно своята общност. Тук той е авторитетът, решаващ кой е достоен да премине и на кого ще бъде отказан достъп до безопасността. Зимният иерофант стои пред своите просветени, докато те отдават почет на нейната отдаденост. Нейната, защото тук иерофантът е жена. Влюбените всъщност не е карта за любов, а е карта на избора. Тук девойката е избрала да се посвети на себе си, избрала е себе си. В колесницата виждаме препратка към приказката за дивите лебеди. Единият черен, а другия бял, също като светлината и сянката. Но и двата са необходими, за да поддържат колесницата в баланс. Полярната мечка, която виждаме в картата на силата, е символ на издръжливост, упоритост и търпение. Отшелника е една от любимите ми карти в тази колода. Тя всъщност ми е любима във всички колоди. Има поверие, че ако видиш бял елен, това е покана да тръгнеш на духовно пътуване, за да откриеш себе си в пространството между материалното и духовното. В картата Колелото на съдбата виждаме как зимата е наложила застой. Езерото е замръзнало и колелото не се върти, но сезоните се сменят и пролетта ще дойде преди да се усетим. В справедливостта виждаме 3 пъти изписана думата подготовка и виждаме какво се случва, когато съветите не са изпълнени и килера остава празен за зимата. В обесеният виждаме млада девойка, принудително останала в къщи заради бушуващата навънка буря. Тя избира да работи върху себе си и да разбере отговора на въпроса как мога да използвам най-добре тази пауза. Смъртта, тази толкова страшна карта, тук ни поднася червена роза като знак, че винаги след смъртта започва нов живот. Виждаме как слънцето в далечината пробива с лъчите си тъмата. Картата идва да ни каже, че ако повярваме в нея, тя ще разчисти пътя ни за нещо
много съществено, което ни очаква. Картата на зимната уравновесеност символизира баланса между материалния и духовния свят. Дяволът, представен като полукоза, получовек, с неговите кукли на конци, кулата, както винаги ударена от гръмотевица, и тези, които живеят вътре, трябва да се справят с последствията на тази неочаквана трагедия и да направят най-доброто, на което са способни, за да продължат. Звездата е първия проблясък на надеждата, който вижда нашата героиня от доста дълго време. Тя най-накрая вижда пътя напред. Луната е наречена новолуние. Девойката бяга в мъгливата нощ, страхувайки се, че я преследват диви вълци. Но животните просто искат да бъдат нейни компаньони. Тя преминала през толкова много и спомените за погрешни стъпки я правят скептична и може би параноична. Вълкът и кучето, които я преследват, представят дуалната натура на нейния ум. Това е заученото поведение и суровия инстинкт, докато мъглата представлява нейната липса на яснота. Слънцето е наречено полунощ. Тук девойката е в мир със себе си, просто се наслаждава на спокойствието на полунощните часове. Всичко в момента при нея е окей. Може би нищо важно не се случва сега, но и тя не очаква нищо лошо да се случи занапред. 20-та аркана. Тук картата е кръстена саморефлексия вместо страшния съд. Девойката вече е изминала дълъг път на трансформации. В момента, в който тя вижда отражението си в замръзналото езеро и не може да отрече това, в което се е превърнала, е моментът, в който приема себе си такава, каквато е. Последната карта от старшите аркани се нарича Възходът към пролетта вместо света. Девойката е дошла до почти размразеното езеро, в което плуват още няколко парчета лед. Но топлината е на път и те също ще се стопят. Тя преживя тежка зима, научи много за себе си и на какво е способна и сега има усещането за края на една епоха. Продължаваме с зимните жезли. Те са изобразени като свещи, асо жезли, двойка жезли, тройка на зимните жезли, четворка жезли, петица, шестица жезли, много красива, седмица жезли, осмица жезли, девятка жезли, много ми прилича на червената шапчица, тръгнала към къщичката на баба си. Ето е и къщичката в десятка жезли. Това е паш на жезлите, тук се нарича посветен.
Рицар на жезлите, тук е Чирак. Кралиците са занаячи. И дядо Коледа тук е майстор на жезлите. Коша с подаръците. Асо чаши. Двойка чаши. За мен това е събиране на две енергии. Тройка чаши. Виждаме тук има и мъж в партито. Четворка чаши. Доста сходно на Райдър, Уейт, Смит картите. Петица чаши също. В шестица чаши тук е наблегнато на носталгията, спомените. Седмица чаши. Осмица чаши. Интересно е на металото как се оказва змия. Илюзии. Девятка чаши. Красива много. Десятка чаши. Семейството. Посветен на чашите или паш. Чирак на чашите. Рицар. Заначия чаши. Това е кралица чаши. И майстор на чашите. Крал чаша. Така, това са мечовете, изобразени като светкавици и асо на зимните мечове. Двойка на зимните мечове. Тройка мечове. Четворка мечове. Петица мечове. Шестица мечове. 5 в небето и един на лодката нарисуван. Седмица мечове. Осмица мечове. Девятка мечове. И десятка на зимните мечове.
Тук прекъснах записа, защото нямаше как да не ви покажа картите от Таро градината на вещицата. Осмица мечове от градината на вещицата много ми напомня на десятката от зимното таро. И двете са много красиви карти. Това е посветен на зимните мечове паш. Чирак на зимните мечове рицар. Заначия на зимните мечове кралицата. Малко е сърдита. И майстор на зимните мечове краля. Стигнахме и до пентаклите. Много красиво асо пентакли. Пентаклите са като снежинки. Двойка пентакли с символа от Райдър Уейт. Тройка пентакли. Четворка пентакли. Малко мрачна карта. Петицата пентакли също много напомня на класическото таро на Райдър Уейт Смит. Шестица пентакли. Седмица на зимните пентакли. Осмица пентакли. Девятка пентакли. И десятка пентакли. Посветен на зимните пентакли паш. Още един мъж. Чирак на зимните пентакли рицар. Заначия на зимните пентакли кралицата. И майсторът на зимните пентакли. Много топли цветове в тази карта. Размера на картите е една идея по-широк от класическите колоди на Лос Карабел. Удобни са като размери за разбъркване. Тук ти показвам двата оракула, с които си партнира зимното таро. Отдясно е Имболк или нашият празник Сретение, а отляво е Юл, Коледа. Пасват се идеално и като стилистика на изображенията, и като цветова палитра. Посланията на оракулите ясно е, че са писани точно за зимния сезон. Ако обичаш да обогатяваш четенето на таро с ползване и на оракулски карти, ето с тези 3 тестета картината винаги ще бъде пълна.
И така, това беше моето ревю на зимното таро от сезоните на вещицата. Навън продължава да се вали. Исках да спомена още интересни неща за значението на картите, но видеото ще да стане още по-дълго. Пък и дано така да стимулирам любопитството ти да си купиш колодата, защото според мен е много ценна и хем е позната, хем различна. В коментарите ще оставя линк към картите и ще се радвам да ми споделиш мнението си за тях, ако се здобиеш с колодата. Радвам се, че бяхме заедно и до нови срещи!